Черноморска мастика. Кристален спомен. Черноморска мастика. Кристален спомен. Айде, вика, ще гледаме рекламата на мастиката. Викам, не само ще я гледате, искаме да пие. Той като влезе да пише нещо, просто се забравя, той се изключва сам. Каната дали ще пусне още? Какво да пусне, бе? Кафе! Ти знаеш ли всъщност това нещо, защото беше се отказал и Краси много се беше за такова, нещо не стана. В смисъл, че Фетката се отказа да... Една година Краси обикаля боровите и искаш... Да. И отидах и смъкнах от закачалката и отивам при момичето и викам гашто, е бански. Добре, 33 лева. Викам колко? 33. 33. Ти някакви модърн си за... Но какви модерни скъна ми със сърцето му, дойдеха и други хората ме досрамя да ги върна. Бати банските едно парцалче, баря, тук има повече. Тя ти смъкна после, 20 Нищо не ми смъкна, 33 лева ми си. Абе ти си за примазане. 11 лева гащото и 22 лева банските, бата бански едно парцалче, нищо паратика. Ти не си от Фазанова, много се лава, бе, не си от Кондолова. Вие много се отстъпвате пред жените. Ако не влязаха други, ще я ги върнеш, бати банските. 22 лева. Ще те подмятали години наред. Къде са банските за 33? Нашето фазанското внуче мога да снимат. Няма да гладите тази. Може, ако не е ангажиран с нещо.
За да можем тримата да сме. Петко, ти се променяш страхотно, бе. Аз се включите. Да, ние тераците трябва да се включим. Тогава ще стане супер. Той обаче е уморен. Уморен ли е? Гладен ли е? Не всеки търси красивата жена. Санчо, врага се вижда. Представям си каква песен ще падне, като донесат и мастиката. Ние тогава мога да мъкнем. Ще ви спра пиенето, докато си няма да имаме пиене никакво, защото няма да има снимки. Ти ни дай сетне за снимките вече. После, след това. Охо, гъша мръкне. Ако не мръкне, ако се закляще слънцето някъде. Няма, ама слушайте какво трябва. Как няма да слушаме? Извикай ми да видиш веднага столбата. Слушаме. Понеделник са болна престори, мори да не поде жора да женей. Абе, какви с тия песни, бе? Да не е дошла Македонска република тук. Ти не ли знаеш това? Момичето доде ли? Не. Еми, що сме се разпяли? Целият репертуар ще го изпърцаме. Ето, я да се снимам малко, защото само... Драго ни е, че ще ни донесат мастичка и затова. Тя се снимаме нещо сега, не знам дали излизам аз. Не знам. Няма значение. Но Юри да стане, какво се прави на... Юри, той се концентрира. Концентрира се. Умори се. Боя край, леко надолу. Боя, ти дръж. Така, дръж сега без да мърда. Сега, заставаш тук е биш да ставела докато... Черноморска мастика. Кристален спомен. Още не. Ма ще почне всеки момент. Добре. Още не. Той няма да го гримира, само като се разпита в това.
Трошки. Значи, гледай. Това беше... Слушай, бе, аз имам питание. Знаеш ли така? Защо ти така? Защо говоря? А после един път в Нигерия, и за една чернилка, ама това циците, гълото, значи има циците, че като се наведе, циците ги опират в водата долу. Ама големе, теранти бе, теранти вързани за врата. Абе, вискърското, погледно има по-малки цици от ние. Ма черна като маслина. Значи толкова черна ще пие на баклажан. Ами дойде ние слизаме. На пристанището да вика сър, секс. Секс на датски значи благодаря, че се разбира. Абе това в Нигерия ти казвам бе, не в Дания бе. Нигерия. Знаеш ли италианския написал? А не е в Истанбул бе, аз ще казвам Нигерия. Черноморска мастика. Кристален спомен. Виждате сезона. Това бяха минали времена. Много малко град се появи, малко хамсийка. Съвсем го няма никакъв каламири, ще има ли, няма ли да има. Ай, цяла страната няма такава сърна. Гледай. Това е яренцо. Обиколили сме се да стигате с голяма работа сега. Ко да ги гледам бе, очи пълни ръки празника, ко да ги гледам. Черноморска мастика. Кристален спомен.
Черноморска мастика. Кристален спомен.